Няма какво да снимам. Нямаш ли? Да му направим? Аз снимам. Дигай краката сега, така, Гален си. Гален! Пусни тия ръце! Да се знае, че си ти. Кажи да живее международното положение. Да. Положение! Международното положение! Международното положение! Свобода на народа, смърт на кмета. Ти много антифашистко го удари. Те са малки, те не знаят за тия неща. Нищо, той няма нищо против да повтаря. Ще падне скалата, Боре! Пусни ръцете, бе, Женчо! Тук да си интересно ги пуснеш. Да. Там ги пусни на високото, бъз. Направо, всеки от един може да... На високото ги пусни, бе! Не виж, че ги пуска. Виж, че ги е пуснал. Колко още да ги пусне, бе? Като Исус се е разпънал. Какво ти пука ти, като си горе, няма значение дали дух или не дух.